COVID-19 определено постави на дневен ред въпроса доколко готово е българското здравеопазване за една криза. Качествено и модерно ли са оборудвани болниците ни, колко са здравните работници, добре платени и мотивирани ли са и доколко българинът живее здравословно и спазва ли дисциплина. На всички тези въпроси специалисти от всички сфери на здравето ще се опитат да дадат отговор и насоки в рамките на онлайн дебат, който ще се проведе в сряда и ще бъде част от кампанията «Най-добрата болница» на Българската болнична асоциация и Инвестор Медиа Груп. В аванс поставяме началото му на този дебат в ефира на България сутрин. С нас са адвокат Свилена Димитрова, която е председател на Българската болнична асоциация Добро утро. И на Аркадий Добро. Шарков, здравен икономист. Добро утро и на него. Здравейте! Добро утро! Видяхте каква е ситуацията в Свищов. Тя е само поредният пример за кондицията на здравеопазването ни. 8 месеца след началото на пандемията можем ли да поставим оценка на това в какво състояние е този сектор? Знаем, през годините многократно сме поставяли редица проблеми, свързани предимно с финансирането, с дупки, от които изтича дори парите, които са дадени. Можем ли да поставим оценка за това в каква кондиция е здравеопазването ни за посрещане на едни такива кризи непредвидени? Понеже аз не чувам колегата, ако искате да започна сега, по отношение на това как се справяше до момента системата. Момент. Нека да дадем думата на адвокат Димитрова първо. Да, здравейте. Чуваме ли се? Да, чуваме се. Заповядайте. Каква е вашата оценка? Както казах, не знам дали сега е моментът за даване на оценки. Докато слушах вашия репортаж, си дадох сметка, че няма никакво съмнение, че всички субекти, които участват в момента в решаването на кризисната ситуация, в която се намираме, имат най-голямото желание да се случват нещата по правилния начин. Като се започне от Министерството на здравеопазването и се мине през директорите на всички болници и съответно се стигне до лекарите и сестрите, които са на първа линия. За да се случи това обаче, наистина е необходим много добър синхрон и решения, които в крайна сметка да са в интерес на обществото. И това е върху което ние трябва в момента да се концентрираме. Кои са решенията, които ще ни изведат по най-бързия начин от така затрудненото положение, в което се намираме, след като има пациенти, които не могат да бъдат навреме хоспитализирани. Това е достатъчен знак, че нещо не е наред. Господин Шарков, не е в момента време за оценка, казва адвокат Димитрова. Вие съгласен ли сте? Можем да оценим системата до септември, когато наистина имаше малко случаи, можеше да ги поемат болниците. Оттам нататък с това покачване на случаите, въпросът е само на време и да видим до кога реално ще има капацитет самата система. Сега по отношение на човешките ресурси, оценката може да дадем веднага. Към момента човешките ресурси са крайно недостатъчни. И по отношение на медицински сестри, и по отношение на лекари със специалност в областите, които са нужни в случая на анестезиология, инфекционисти, пулмолози и всичко останало. Тоест проличават се къде са пролуките. Що се касае до отделенията, броят легла, че и броят болници, тук към момента системата е обезпечена. Друг е въпросът дали всички болници могат достатъчно добре и са достатъчно добре оборудвани отделения, за да приемат такъв вид пациенти. Но нито една система в света не беше готова толкова рязко да префасонира тези от една страна отделение и второ да ги оборудва. Макар, че ние, да кажем, че имахме 8 месеца, в които да подготвим нещо подобно. Въпросът е, че сега малко, как се казва, малко наскоро трябва да се подготвим за повишения брой заболели. Тук същевременно, когато говорим и за статистика в тази насока, трябва да казваме, винаги трябва да е ясно колко човек са в интензивни отделения, каква е, нали, как нараства смъртността и колко човека, освен че са позитивни, реално и имат нужда от болнично лечение. Тоест всички фактори в системата са важни, за да се направи обективна оценка, но предстои да видим. Надявам се да издържи. Човешкият ресурс като един от най-сериозните проблеми в втората вълна от COVID-19. Адвокат Димитрова, беше ли пренебрегнат този проблем през годините и какво е спешното му решение, както и дългосрочното такова? Да, очевидно в момента стана ясно, че ние разполагаме с достатъчен брой легла и не разполагаме с достатъчен брой медицински специалисти, които да обезпечат... Защо стана така?
Вижте, това е една дългосрочна политика и ние в много сфери сме обезкървени в България и не само в България, в Източна Европа. Има очевидно изтичане на кадри към Западна Европа, пък от Западна Европа към Съединените щати. Движението на трудовата сила от изток на запад е нещо, което не бихме могли да му повлияем. По-скоро трябва да го имаме предвид, за да можем да организираме процесите у нас. Но това, което, на което искам да се върне, което и господин Шарков каза, защото в момента, може би, пак казвам, не е нито време за оценка, дългосрочния план със сигурност трябва да започне веднага, но това, което най-вече трябва да започне, правилна организация на насочване на личните сили, трудови сили, на личните лекари и специалисти, към звена, които да обслужват адекватно гражданите, които са с по-тежко протичане на болестта, тъй като това напрежение, което обществото чувства от липсата на помощ тогава, когато тя е нужна, на липсата на здравна помощ, всъщност не трябва да допускаме. Липсата на човешки ресурс в болниците е единствено и само причината е финансовия фактор ли, господин Шарков? И как той трябва да бъде коригиран, ако мислите, че това е основната причина за този недостиг на специалисти, който забелязваме в тази криза? Това е една от причините, естествено. Друга от причините касае специализациите в определена насока и отново, което отново е финансов аспект. Сега, има положителна страна, както казах и по-рано в новините, че Министерството се усетило, че трябва със стимули да се подходи към стажант лекарите, към студентите, трябва да бъдат назначени на трудов договор, повече отколкото нали, това, което беше изисквано от тях, да влязат като доброволци. Защото този труд е високо рисков. Тук думата доброволец е, меко казано, не отговаря на нуждите съответно на положения труд. Така че финансово, що се касае до преоценка и рекалкулация на цените на клиничните пътеки, това е един сигнал към системата за това къде се плаща най-добре, по кои клинични пътеки, съответно към там има естествено най-голям наплив от медицински специалисти и клинични пътеки, по които не се плаща толкова добре. Другото, което касае това избора на един млад завършил лекар, къде да специализира, е съответно и гайдлайните или ръководство за добра практика в неговата специалност. Това дали той трябва да понася, дали те са обновени, защото немалка част от тях не бяха обновени, сега се очаква Министерство да ги обнови. И по отношение на това как ще бъде преразпределена после заплатата му в самото лечебно заведение. Що се касае до частните болници, там обикновено преразпределението е по-обективно и по-добро. Когато става въпрос обаче за общински, за държавни, където принципал е Министерството и общините и където обичайно има недостиг на средства, то тогава преразпределението става по-проблемно. И тук именно се създава казуса. Тук повдигате и загатвате и за началото на моя следващ въпрос. Ще ми се да обсъдим първо с вас, адвокат Димитрова. Дали правилно е разпределена въобще, справедливо ли са разпределени и финансите, и наличието на специалисти, и наличието на оборудване в различните болници? Първо по отношение на големите градове, като София и Свищов, а второ по отношение на собствеността, частна или държавна, или общинска. Справедливо ли е? Не може да стане дума за справедливо разпределяне. В момента, в който започна пандемията, имаше дарения на апаратура и финанси. Те по-скоро бяха насочени към държавните болници. Между другото, това наистина е въпрос, който следва да бъде разгледан в някакъв момент, защото от всички се очаква да изпълнят ангажиментите си към обществото, но не всички бяха подпомогнати. Но пак ви казвам, тук въпросът на този етап наистина трябва да бъде не къде сме сгрешили, а какво трябва да направим към настоящия момент, така че нещата да се случат по най-добрия начин. После ще си даваме равносметка къде в миналото, на миналите месеци сме допуснали пропуск, който в момента добре, обаче трябва да бъде акцента. И за това искам да обърна внимание. Пловдив миналата седмица се откри специализирана болница само за лечение на COVID. Очакваме такова решение да бъде взето и за София. Имаше болници, които заявиха в миналите дни готовност цели лечебни заведения да бъдат заделени за целта. Визирам и Света София болницата в случая. Мисля, че такова едно решение е логично на фона на това,
че не трябва да има пациенти, които да стигнат до нечия болнична врата и да няма възможност да бъдат приети. Или да се поставя, на риск здравето, например, следва в България сутрин и репортаж за това как част от онкологията в София ще се превърне в COVID отделение, което поставя на риск здравето на хората, които се лекуват там. Господин Шарков, кратък коментар и от вас за това дали ресурсът е разпределен справедливо по болници и ако не, какво трябва да се направи? Сега имаше обсъждания, преди миналата седмица се говореше за чисти болници от едната страна, от друга страна Министерството резистираше на подобен тип идея. Сега пък от Министерството идва тази идея да има чисти болници, защото се осъзнава, че освен лечението на COVID е нужно лечението на всички останали заболявания, които са свързани с човешкото тяло. Тъй, че това е стъпка в правилната посока. Дали по отношение на справедливото разпределение, сега в България болниците, които са от публичен характер, са 2/3. Това са държавните и общинските, едва 1/3 са частните. Що се касае за разпределените по места, има болници, които са разпределени по места, където вече няма такова наличие на хора, където демографската картина е различна, заради това, че има урбанизация към големите градове. Тоест, броят болници отново е голям. Въпросът е, че част от тях са и незаети. Но след като са незаети и след като няма пациенти, които да преминават оттам, няма и финансиране, защото 90% от финансирането идва от клинични пътеки. И тук се замисляме колко от тези болници реално могат да функционират. По отношение на думата справедливост, бих казал, че е справедливо разпределен, но към момент, но инфраструктурата, която може да се използва и би трябвало да се използва, за да пренасочиш един пациент от точка А до точка Б, е проблемна. Ето тук именно е проблем, защото не е нужно на всяка крачка да има лечебно заведение. Нужно е на всяка крачка обаче да има медицински център, който на база на преглед на пациента да реши дали той трябва да се лекува стационарно или амбулаторно. След като е избрано стационарно, трябва да бъде закарано от точка А до точка Б с необходимата съответно техника по добре управения път и магистрала, може да го кажем в този аспект, и да се лекува в голяма областна или общинска или частна болница, която е в най-близкия район. Така че това също е казус, който тепърва трябва да се изсветлява. През годините беше говорено, че е нужна консолидация, оптимизация на броя болници, приватизация на някои, за да се подобри тяхното финансово и инфраструктурно състояние, че в това число да се подобри и правилното разпределение на човешкия ресурс в тях. Въпросът е, че се политизира твърде много темата и по никакъв начин не се мръдва нито в едната, нито в другата посока. И една стагнация в последните 20 години по отношение на разпределение на болници и по отношение на разпределение на човешки ресурс в тези болници. Ами аз мисля, че поставихме едно добро начало на дебатът, който ще се проведе в сряда. Той ще бъде онлайн, първия по рода си и част от кампанията Най-добрата болница, организирана от председателя на Българската болнична асоциация, нали, адвокат Димитрова. Кой е най-важният въпрос, който ще обсъдите? За мен най-важният въпрос е стабилността в този момент и продължаването на нормалното лечение на всички останали пациенти, които не са болни от COVID, защото това е тема, която също оценяваме. Така че надявам се по време на дебата да може да представим тази гледна точка, иновациите, науката, които продължават да се случват благодарение на нашите невероятни лекари в България, така че всичко да бъде наистина в интерес на пациента и с този акцент наистина каня всички да участват в онлайн дебата. Аз ви благодаря много, адвокат Свилена Димитрова, председател на Българската болнична асоциация и здравният икономист Аркадий Шарков, с интересни заключения за това как COVID-19 свари българското здравеопазване. Не е време за оценки, време е за насоки и за спешни действия. Такъв е изводът от това, което чух през последните минути в ефира на България сутрин.